Здравейте! Днес облаците над страната ще се увеличат, а температурите ще останат есенни. През деня слънцето трудно ще си пробива път между облаците, а след обед на места в юго-западна България и северо-источните райони се очакват и валежи. Вятърът ще бъде умерен с посока от северо-исток. Максималните температури днес ще достигат от 20 до към 25 градуса, като малко по-хладно ще остане само в крайните западни части на страната. В плейните също ще бъде по-често облачно, а районите над 2500 100 метра, на моменти ще бъдат обхванати от мъгли. Следобед в в югозападна България и в Стара планина се очакват и валежи от дъжд. Вятърът ще бъде умерен от северо и ще задържа температурите по най-високите ни върхове с стойности близки до нулата. И през следващите два дни времето ще остане облачно. В четвъртък валежи се очакват в юго-западна България, а в петък вече и в южните райони. Сутрешните температури слабо ще се повишат, а максималните ще останат в интервала от 20 до 25 градуса. От събота до вторник, времето ще е предимно слънчево. Дневните температури бавно ще се повишават и във вторник очакваме стойностите да достигат до 26-27 градуса. Необичайно за студяване и наводненията в Централна Европа хванаха неподготвени прелетните птици, които също бяха изненадани от тежките атмосферни условия през последните дни. Все пак, през следващата седмица, в почти целия континент ще настъпи затопляне, което ще позволи те да продължат своя път на юг. Такова ще е времето, а ви останете с нас. Хубав ден!